Лайката не е просто чайна баба, а истински шампион в билковия свят. Освен че успокоява, тя има супер сили, които ще те накарат да я заобичаш още повече. Лайката е естествен антисептик, намалява възпаленията, подпомага заздравяването на венците и се грижи за цялата устна кухина. Благодарение на мощните си антибактериални свойства, лайката се бори с бактериите, които причиняват лошия дъх. Лайката не само успокоява нервите, но и намалява напрежението в челюстта и скърцането с зъби. Още египтяните, гърците и римляните са я използвали за лечение на възпаления, рани и инфекции. Дори Хипократ я препоръчвал като лечебна билка. Освен че с нея се прави страхотен чай, лайката се използва в натурални продукти за грижата за уста, като осигурява нежна, но ефективна защита. А сега, кажи честно, пробвал ли си лайкав продукт за устна хигиена? Защото аз съм роден с нея. И още 4 супер билки, които ти дават увереност, когато се усмихнеш. Отиди на broodfresh.bg и разбери защо всички копнеят за мен.